И какво става, хора? Аз съм Леле Плей и днеска играем в Киберкрафт. Искам да се извиня за няколкото деня, които ви забавих доста дълго време. И да ви се извиня с една томболка. Тъй като имахме проблем с ранковете, имахме проблем с регионите, с PvP-то в Алтимича и много глупости, хора. Просто пребързах да пуснем сервера. И сгреших, но вече я оправя всичко за 2 дена. Благодарение за някои участници, които ни помогнаха доста. Значи ранковете вече са ни готови. Всеки, който влезе е юзър. Вече ето така ще изписва. И имаме нови участници, които са Вексуса, новия ни участник. Те са старите участници, които ще си останат така. Vexus е новия, където ни помогна за абсолютно всичко, плюс региони, без всичко. И търсим хора още двама чат хелпари, които да се разберат от работата и ще ги тестваме много яко. Сега да продължим някои нови неща, които сме направили към спалните и други глупости. И хора, ако мислите, ще оговорят, те просто сега е много рано и просто сега съм станал. Сега отиваме към спална, което е променено. Опа, той трябва да го прави. Така, само да го правим. Така. Да, къде имаш? Така. Тук вчера, като бях влезнал, всичко беше потрошено, хора. Всичко беше потрошено и преди беше в кръг, а в момента вече не е кръгло. И имаме регион след тази черта, която дори да събите на тази черта няма да успеете. След ето тук, като сте вече може да събите и няма вече фал демидж. Преди имаше, но вече няма. Ето. Дори ще покажа към 0. Па. Видяхте, че няма гм1. Ето това е ново. Тук. Така, нещо като PvP дупка, но няма измъкване след като паднете е от тук. Който събиете до край и който се спася, който не умер. Добре. Окей, тук има един тайен изход. Вие ще си го видите. Няма да го показвам. Warp End, нещо ново променено. Новото променено е тук. Само... Добре, не знам защо винаги там апортва. Малко хитлерчета сложихме тук. Тук малко така. Ти сме го променили. И най-хубавото всичко е ето това. Да, ето това. И там знак има. Може да съжаляваме, но трябваше. Нещо ново променено, мисля, че няма Warp Trade, имам нов Warp. Всъщност ще покажа нещо в недъра, което може да се възползвате от него. Ето тук, като се портнете, секунда само. Топа не стана, да, готово. Добре, тук като дойдете, веднага след като тръгнете на тук, имате Blaze Spawner. Тук някъде беше, не знам, че имаше някъде. Ама не съм сигурен къде е, да, ето го. Ето го и него. Спокойно ще го защитя. Ще сложа регион. И всеки ще може да се убива. Па ако искате, не дейте. И да ходим само на Warp Trade. Да, ето го и него. Влезате си тук двамата и си трейдите. И измамите се забранено категорично, хора. Който мами за 3 дена бан. Следващото е Home, което е част от томбулка. Това е томбулката. Home ще е томбулка за извинение. Плюс това тук. Сега ще ви обясня. Значи първи има 6 победителя плюс 7 всъщност и Home заедно. Да, 7 победителя ще има. Плюс какво печелят.
тези победители. Победителя печели... първият победител печели VIP плюс full set, меч, 1 лек и 5 бедрок. Както знаете, сървър е хардкор. Така, следващото е Warp, Warp Rank Elite с full set и пак лек 5 бедрок. Следва Донатор, пак същото. Warlord, пак същото. Легенда, пак същото. Но танка печели 2 сета, 2 лега и 10 бедрок. Не 5 бедрок пак, всъщност. И така, за да се запишете, пишете запис, просто вашето име, което не знам как е. Така, тегля през 100 суп, аз имам 93. Още 7 сабскрайбера. Искам пак да се извиня за всичко, хора. И така, дано да ви е харесал клипа. Не забравяйте да се абонирате. Харесайте клипа. И не забравяйте да се запишете. И вече сървъра днес не е пуснат, тъй като беше спрям, както как по големи причини. Много хора бяха го рейдвали, в смисъл много хора бяха чупили спална и просто всичко сега е наред и може да влизате пред спокойно, има регион и така. И пак важито и правило за тримата влезнали, но този път съм го измислил по друг начин. VIP, Elite и Warlord и Донатор, които вече има китове, които си ги вземате. Всеки са зад своя такъв смисъл, нали, танка взема всичките, легенда без танк, такива смисъл нормалните. И да, мисля това да е за клипа, хора. Ако искате да купите нещо от сайта ни, просто ми пишете в скайпа, който ще има долу в описанието, IP-то ще има долу в описанието и не забравяйте да влизате. Пред 12 човека ще правим евент с ранкове. И да, хора, той беше от мен и чао!